Моят прадядо някога бил барабанист. И от дома имах барабанчета, но повече ме влечеше към флигорната. И дойдох, Девид ми даде, видях, че ми хареса и на следващата репетиция вече реших, че искам да се закупа самостоятелно. И откакто съм я хванал, не съм я оставил тогава. Флита Ковал наричат Девид човекът оркестър. Сред тези момчета само той се занимава професионално с музика. Студент е по музикална педагогика. Започнах да свира акордеон в школата в Народното читалище Христо Ботев, Ботевград. И моята учителка попитаме дали искам да се занимавам с нещо от тези инструменти, дали ми харесва, и аз реших да свиря на флигорна. И като се прибрах у нас и разказах на моите родители, баща ми съобщи, че моят прадядо е бил музикант. Казват, че Дейвид е строг, но справедлив ръководител. Дисциплината е на първо место, без нея нищо не се получава. Аз с тях съм и приятел, и като ръководител, но се старая да ги съчетавам двете неща и мисля, че ми се получава. Ние сме много добри приятели. Ние не идваме само на репетиции. Ние всеки ден сме, всеки ден сме заедно, особено с него. А мечтите им се простират далеч извън студената стая на селското читалище. Нашата главна цел в момента е да стане най-добър оркестър в България. Това ни е главната цел. Вярвате ли, че ще успеете? Много ясно.